Концепция за промяна в политиката на интеграцията на циганите в скобите ромите в Република България и мерките за тяхната реализация. Това е наименованието на документа, предложен тази седмица от вицепремиера и председател на ВМРО господин Красимир Каракачанов на обществото. По тази концепция и по други актуални политически въпроси ще разговаряме с нашия гост, политолога и член на ВМРО господин Любомир Милошев. Здравейте и добре дошли на вас. Здравейте, господин Лафеджиев. За интеграцията на ромите в България, господин Милош, си говорим сигурно повече от 20 години. Написани са концепции, документи, програми, какво включване. Ли не. Да, имаше декада на ромското включване, да не забравяме. Благодаря ви, че ме подсетихте. С какво обаче се различава тази концепция от всичко до сега? Тази концепция на първо място се различава с това, че тя цели наистина да се постигне един сериозен обществен дебат. Това беше заявката на вице-премиера, че това не е просто документ, с който ние да си направим някаква политическа реклама, а това е документ, който е сведен до вниманието на целият Министерски съвет, на министър-председателя, на ресорните министри, включаваме правосъдие, вътрешни работи, образование, здравеопазване, социална политика. И да се започне наистина обществен дебат, в който ние като общество да намерим решение именно на този проблем, който толкова време вече се отлага, защото отлагането на подобен проблем все повече така създава рецидиви в българското общество и има потенциал наистина да се превърне в заплаха за националната сигурност. Защото в крайна сметка недопустимо е в държавата да съществуват гетоизирани общности, някакви анклави, в които да има определени различни от това, което е записано в закона и в конституцията, норми на поведение и на живот. Не може, например, един военнослужащ да бъде бит и ритъм в главата. Не може полицай и органите на реда да си изпълняват своите задължения, арестувайки разпространители на хероини и наркотични вещества и след това цяла тумба да се сипе пред местното районно полицейско управление. Не може да стане някаква пиянска свада в дадена циганска махала и когато отидат там спешна помощ и медицински екипи, те да бъдат бити. Това значи, че имаме системен проблем, който, пак казвам, има потенциал наистина да се превърне в заплаха за националната сигурност и то е проблем, който трябва всички ние като общество да намерим неговото решение. Затова е и този документ, който пак не е някакъв законопроект, то е наистина предложение, върху което да се размишлява и да се търси така широк кръг от мнения по темата. Аз разбирам, говорим за циганска престъпност, но по принцип такъв термин няма, защото тогава трябва да говорим за българска престъпност, за еврейска, за турска и за всякаква друга. Абсолютно е така. Въпросът е, че наистина пак ще се върна на това, че има определени части от държавата и по-специално малки населени места, където се вижда, че това не е просто, нали, обща престъпност. Тоест става въпрос, че имаме области от страната, където има изключителна концентрация на подобен тип престъпления. И затова пак казвам, че те не са просто от криминален характер, защото е факт, че има престъпници от всеки вид етнос. Но когато в определени общности, по-специално в циганските общности, в някои райони от страната се вижда, че има концентрация на такъв тип престъпност, това значи, че държавата и нейните механизми, най-вече за контрол, отсъстват, включително и в този документ, в който предложи вице-премиерът Каракачанов. Повечето мерки всъщност са записани в българските закони. Аз точно това искам да не създаваме грешна представа пред нашата аудитория, че концепцията е насочена към справяне с престъпността. Защото концепцията в нея за интеграцията на ромите като основни лостове са предвидени спиране на социалните помощи и образователно трудова повинност. Какъв ще е ефектът от това? Да започнем по-конкретно. Започваме по-конкретно. На първо място става въпрос за това, че имаме едно население, което с течение на годините тези хора ще трябва да са по някакъв начин в трудоспособна възраст и да са стълба, включително и на българската икономика. Когато имаме едни хора, които се десоциализират, които не участват в образователната система, следователно след това те не могат да се класират и на пазара на труда. Бизнесът непрекъснато дава заявки, че има недостиг на работна ръка. Тоест това са хора, които държавата трябва с определени мерки, някои от които са предложени в документа,
аз сега ще ги коментираме. Да. А тези хора трябва държавата с различни лостове в различните ресори да бъдат върнати в правия път, най-образно казано, да се постигне един вид на дегетоизиране на българската държава и обитателите на тези общности, на гетата да бъдат превърнати най-накрая в пълноценни и пълноправни български граждани. Веднага ще ви попитам, като казвате да ги махнем тези хора от гетата, в някои обаче живеят в съвсем законни жилища, не може да ги изселим. Така. Нали, те по един или по друг начин си имат правото и собствеността да използват по този начин. Сега, вярно, че има и много незаконни постройки. То всъщност аз, извинявайте, че ви прекъсвам, под дегетоизиране нямам предвид просто санитарно тук там да се махнат постройки. Това и сега се случва. Включително този ден така се запознах, наши общински съветници са подели инициатива и страната тук там. Махат се постройки. Въпросът не е в санитарното махане на една-две постройки, а в разбиването на този модел за и възприятие за и разбиране въобще за това. Как да живеем, как да участвам в обществото. Защото гетото не е просто постройките. Това е всичко, което е свързано и което, пак казваме, предложено в този документ. Ходенето на тези деца на училище, защото много от тях се използват от родителите им, които взимат социални помощи за тях и вместо да ходят на училище, децата отиват да просят. Добре, отиват да правят деца и така нататък. Ето една от конкретните стъпки, предложение. Без достъп до социалната система за деца, раждащи деца. Да, и смятам, че това е редно, защото на първо място детската раждаемост се преследва от закона. Също така педофилията е престъпление според българския наказателен кодекс и е парадоксално, когато имаме нарушение на закона, ти да го насърчаваш това нарушение, предлагайки социални услуги. Напротив, трябва държавата ясно да каже, това е престъпление, човека, който е извършил престъплението, да си понесе според отговорност. Според техните разбирания това не е така. Ами сега според техните разбирания много неща защото не са така, но... Защото ние имаме такава култура и всичко останало. Чували сте такива доводи? Чували сме ги такива доводи и те и сега се изкарват отново така на масата за преговори, но е факт, че все пак казвам, в държавата има ред, има конституция и дискриминацията всъщност е когато определена общност смята, че има някакви допълнителни права за сметка на мнозинството. Това именно е дискриминацията. И няма как да има някакви традиции, културни особености, които да са в разрез с българското законодателство и с конституцията. Друг конкретен цитат. Циганите без адресна регистрация, без право на обитаване. Е, има ли човек в България без лична карта, на която да пише къде живее това, и така нататък? Това, ако не се лъже в частта специално за разселването, защото често се вади контратеза, когато разрушим гетата, къде ще отидат техните обитатели. Ами техните обитатели ще отидат там, където им е адресната регистрация. Не може сега, примерно, да се събори някъде гето и обитателите в това гето да се натоварят на две коли, да отидат в някое друго селище, където да се заселят незаконно или да вдигнат други постройки. Към този текст по-конкретно е насочено, че когато се бутнат гетата, обитателите на тези гета все пак имат някакви адресни регистрации, където е редно да се върнат там и там да пребивават. От друга страна, обаче, логиката на тези хора, ние сме избягали, да кажем, от едно малко населено място, защото нямаме препитание, нямаме работа. И затова сме отишли в големия град, тъй като нямаме възможности. Ама лошо, направили сме си нещо незаконно, трудим се, изкарваме си прехраната както можем и затова има такова гето, което се разраства. Това няма лошо някой да си сменя местожителството, въпросът е това да става в законния ред. Например, ако аз реша сега да се преместя от София и да отида примерно в Пловдив да живея, ще имам ангажимента да си осигуря квартира, да си намеря работа, с която да си покрия разходите по тази квартира и да живея като нормален човек, а не да отида примерно в междублоковото пространство в някакъв гараж, изведнъж там да се струпат каруците, да се струпат едни деца, които тичат насам-натам, без да са вакцинирани, болни, наляво-надясно, просят, крадат. Разбирате ли, просто тази криминогенна среда трябва веднъж завинаги да бъде разбита. От друга страна пък се предлага да бъде контролирана тази среда чрез създаване на доброволни отряди по места. Няма ли да се създаде някакво такова гражданско опълчение, което да иска да си отмъщава за нанесени вреди, не става материални за или всякакви останали?
Става въпрос, първо, ако се стигне въобще наистина до нещо такова, по което да има консенсус да се направи, тези все пак отряди да бъдат под някакъв контрол държавата. Не става въпрос да се въоръжи някой самодейно да тръгне наред по улиците, да налага ред и закон. Веднага асоциацията беше с ОФЕ отрядите не, едно време. Не, дума да не става, напротив, въобще нищо такова. Идеята е наистина да може там, където е по-засилена криминогенната среда, И има затруднение с това държавата да се справи с наличния инструментариум, да се даде възможност на гражданите, ако решат, разбира се, пак казвам, законово уредено и под контрол от държавата да могат да упражняват подобна дейност. Включително много сериозно и ние от ВМРО сме имали през годините изключително така устойчива позиция по темата и за Института за неизбежна отбрана. Точно това иска да ви попитам. Все пак тук има един голям спор. Канени сме юристи, адвокати. Всички казват, че е много тънка границата. Ако, примерно, аз с вас съм приятел, но в един момент се скараме, поканим ви вкъщи и ви застрелям и после казват, ми аз неизбежно се отбранявам. Всеки си носи отговорност. Смисъл, ако някой извърши такова престъпление, то... Ама то не може да се докаже. Ами, според мен може да се докаже, защото, примерно, когато влезне някой в къща и насили някоя възрастна жена и вземе пенсията, която е 20 или 25 лева са останали там на жената да си купи лекарствата, тези хора трябва наистина да имат нужната гаранция от държавата, че те могат да се защитят, защото нашата позиция, смятам, че адекватната позиция е, че личното достоинство, живота и сигурността и частната собственост на всеки български граждани са абсолютно неприкосновени. Не добре, какво предлагате? Тоест не, вие тази концепция предлага да бабите и дядовците на село да си купят пистолети? Не, не предлага да си купят да пистолет. Не става въпрос за пистолет, става въпрос, че когато живота и сигурността и собствеността на българските граждани е застрашена, те трябва да имат правото и възможността да се отбраняват по какъвто начин намерят за добре. Защото, например, сега е разписано по такъв начин, че ако някой дойде с брадва или с нож, трябва да извадиш брадва или нож. Например, ти ако си в леглото и някой ти нахълта в къщата, нали се сещате, че въобще никаква връзка няма това с реалността и всеки гражданин трябва да си защитава живота така, както намери за добре, ако той е застрашен наистина. Да поговорим обаче политическият отзвук от тази концепция. Опонентите на концепцията, най-вече от ДПС, поне аз такива отзиви чух, твърдят, че някои от текстовете, които предлагат авторите и противоречат на Конституцията. Какво е вашето мнение? Ами, да излезне и да посочат кои текстове конкретно. Те хвърлиха в общественото пространство едни обвинения, че видите ли, ние си правим някаква предизборна кампания, но реално избор има почти всяка година. И по-скоро нашето разбиране е, че предизборна кампания да не се закачат тези общности, защото те са удобен електорат, който винаги по време на избори така гласува организирано. Има си и местни тартори, които така организират купуването на гласове и може би определени политически сили, сред които и Движението на права и свободи, а имат опасения, че ако се разбие този порочен модел на криминогенна гетоизирана среда, те ще загубят електорат, но в крайна сметка това си е техен проблем и смятам, че сигурността на държавата и на българските граждани е на първо място. А пък ако те имат вече някакви опасения по самите текстове, пак казвам, това е текст, който и документ, който е предложен за обществено обсъждане, нека излезнат и да заявят своите виждания тези по въпросния документ, а не просто да хвърлят в общественото пространство някакви обиди и клиширани фрази, които вече доста години сме свикнали да чуваме от тях, когато става въпрос за проблемите на циганската общност. Има и друго виждане за промяна в битието на тази част от българския народ. Всички партии, те и сега го декларират, да се откажат да купуват ромски гласове. И когато това се случи наистина, тогава нещата много лесно могат да се решат. Поне съм чувал мнение в това студио от безброй хора. Пък и който искате, може да попитате на улицата, че ако действително не бъдат използвани по този начин ромите в България, тогава нещата могат много лесно да се решат в тяхна полза. Ами да, съм съгласен и абсолютно съм съгласен, че това е въпрос на политическа воля. Защото и вие казахте в началото във вашия анонс, че
Това е проблем, който е заложен с десетилетия, което значи, че за да не се решава толкова време, и държавата е бездействала и съответно политическите лидери имат някаква споделена отговорност, за да го има този проблем. Но ние сме имали винаги устойчива позиция, винаги сме били обвинявани дали ще е в фашизъм, дали ще е в това, че си правим предизборна кампания, но сме имали устойчива позиция по тази тема. И аз съгласявам, че е факт. Факт е, че явно някои политически партии имат интерес да не се разбива този модел, защото както каза и вице-премиера Каракачанов, това за тях е един удобен електорален резервуар, което обаче за нас като български патриоти е абсолютно неприемливо. Благодаря ви за този разговор. Така поставяме началото на тук дебата в това студио по тази тема, тъй като има обществен резонанс. На гости ни беше политолога и член на ВМРО господин Любомир Милошев. Така завършва за седмицата изданието на темите. Ще се видим в понеделник. Благодаря ви, че бяхте с нас.